Хората с висок холестерол живеят най-дълго. Това твърдение на датския независим изследовател доктор Уфе Равнсков сигурно ви шокира. Логично, след като в продължение на десетки години сте свикнали да чувате точно обратното. Доктор Уфе е само един от многото учени, които развенчаха холестерола от демон в ценен за организма ни елемент. Вярно е, че запушва с плаки кръвоносните ни съдове, но само за да ги ремонтира и защити от по-сериозни възпаления. Още през 50-те години доктор Ансел Кейс твърдял, че холестеролът в храната не оказва никакво въздействие върху холестерола в кръвта. По-късно, през 1994 доктор Харлан Крумхолц от катедрата по сърдечно-съдова медицина в университета в Йейл установява, че старите хора с нисък холестерол умират от инфаркт 2 пъти по-често в сравнение с старите хора с висок холестерол. Капка по капка вир и през 2011 година шотландският лекар Малкълм Кендрик в революционната си книга "Голямата измама с холестерола" написа, че високите нива на холестерол в кръвта не предизвикват сърдечно-съдови болести. Богатият на мазнини, наситени или не начин на хранене не влияе върху нивата на холестерол в кръвта, ползата от холестерол понижаващите лекарства е нищожна, а опасността от страничните им ефекти е по-голяма, отколкото се признава. Според Кендрик, фармацевтичната индустрия и лековерните представители на медицинската професия увековечават налудничавите понятия добър и лош холестерол и нивата му. Така създават атмосфера на стрес и тревожност, истинската причина за фаталните сърдечно-съдови болести. Към нея можем да прибавим и продуктите на новото време – хидрогенирани мазнини и рафинирани въглехидрати. Има ги в маргарина, вафлите, хамбургерите, бисквитите. Войната на учените срещу така наречената холестеролна кампания продължава и днес. Нищо чудно, индустрия, която генерира печалби от 29 милиарда долара годишно, се побеждава трудно. Здравейте, доцент Петров. Съгласен ли сте с това, което чухте в видеото? Много интересни теории. Искам да ви поздравя с нашия поздрав. Поздрав от сърце. Това е мотото на тази годишния Световен ден на сърцето, който е на 29 септември всяка година. И е един добър повод, добър мотив да поговорим малко за сърцето и за сърдечно-съдовото здраве. Да. Както винаги, крайните изказвания най-често не са вярни. В медицината особено никога нищо не е 0 или 100, бяло или черно. Така че атеросклерозата определено е един от основните убийци на нашето съвремие. И това по какъв механизъм възниква ранната атеросклероза се спори отдавна. А има ли въобще такава нова холестеролна хипотеза? В кавички, разбира се. Всъщност теорията за атеросклерозата се допълва и променя и видоизменя, но така или иначе различните тухлички, които ние вграждаме в механизма, по който възниква атеросклерозата, холестерола, специално LDL, холестерол с ниска плътност, има особена роля и тя е съществена за натрупване на холестероловата плака без никакво съмнение. Тоест това, че плаката, атеросклеротичната плака има основно холестеролово съдържание, това не подлежи на никакво съмнение, тъй като то е многократно доказано. Добре, в видеото стана въпрос за хидрогенираните мазнини, които се оказа, че така са основният причинител за натрупването на лош холестерол. А животинската мазнина опасна ли е или да речем, примерно да си хапваме ли слани на зимата? Отново нещата не са тотално еднозначни. В циркулиращия в нашата кръв холестерол има компонента, която ние самите го изграждаме, т.е. съставяме го. Холестерол е сложна молекула, която се изгражда от черния дроб. И в същото време има холестерол, който е внесен с храната, т.е. в резултат на резорбция. Известно отдавна, че включително и с много строга диета можем да намалим не повече от 25% от холестероловото съдържание на кръвта. Така че това до някъде е вярно, но не е напълно. Тоест, ако искаме наистина да имаме ефект относно терапията, трябва да приемем и медикамент. Да попитам, доктор Мария Папазова беше казал, че за холестерола е виновно не месото, а тестото, т.е. въглехидратите. Да. Защо? Ами това не е вярно. Това не е вярно. Разбира се, въглехидратите, особено бързо разграждащите се въглехидрати от типа на хляба, ориза и картофите, те способстват за натрупване на мазнини, тъй като много бързо се разграждат и когато не са изразходвани, примерно ако нямаме редовна физическа активност, се превръщат в масните депа, които се отлагат на различни места. И в зависимост от това дали пациента, човека, не пациента от мъжки или от женски пол. Така че прекомерната употреба на бързо разграждащи се въглехидрати също не е добра, не е полезна.
Тъй като споменах в видеото за болестта на Мона Лиза, това е така наречената... Ние ще имаме едно друго, което е подробно фамилна хиперхолестеролемия, която няма абсолютно никакво съмнение, че при такова генетично нарушение нивата на холестерол първо са високи и атерогенният риск е изключително висок. Това е категорично доказано. Тоест, че се предава генетично. Ако всъщност ние го имаме заложено в гените, сме така под един доста висок риск. Точно така, абсолютно. И тогава всъщност целите на терапията са още по-строги. Само да попитам за жълтъците. Опасни ли са? Защото, доколкото знам, допустимата дневна доза е 270 мг. Жълтък е изключително полезен. Той има... Но опасен ли е за натрупването на холестерол? Не чак до такава степен, както се... Всъщност, ако се храним с балансиран тип храна, т.е. предимно плодове, зеленчуци, риба, повече баластни вещества, употребата на яйца и не особено тлъсто месо не е чак толкова рисково. Но пак казвам, трябва да има балансирано храна. Сега още едно мнение по темата за холестерола. Той е на съдовият специалист, ангиолога професор Лъчезар Гроздински, който ще ни покаже как само за 20 на минути в общи линии ултразвуково изследване може да ни спести риска от инфаркт или инсулт. Гледайте, много интересно. Холестерола и е мит, и не е мит. Това е отговора на този въпрос, тъй като той определено има отношение към развитието на атеросклерозата, но той е само един рисков фактор. Атеросклероза може да се развие и без да има повишени нива на холестерол. Сега ще ви демонстрирам изследване на сънната артерия с ултразвук. Това е сънната артерия, това е кръвта, която се движи по нея. И това е стента, който сме сложили. Тук е било тежко стеснена артерията. Ние сме сложили пластинка, която я разширява. И сега артерията с кръвотока функционира много добре. Изследването може да се реализира в рамките на няколко минути. Нали? И ние да изследваме съдовете, да видим съдовата страна, дали е гладка. Тук се вижда, че е гладка, няма поражения. Нали? Тук има малко задебеляване на вътрешния слой, но няма атеросклеротична плака. Ние можем да ядеме и тлъсто месо, и яйца, и да не развием атеросклероза и обратно. Атеросклерозата е един много сложен процес. Ние имаме сериозна защита на съдовете, но ако тая защита почне да пада по редица причини, може да се развие атеросклеротичен процес. Нашата защита пада от фактори като приемане на някои токсини, като повишено кръвно налягане или от стреса, който е един много сериозен фактор. Ето това е всъщност атеросклерозата. Виждате, това е плака тук в тази област. Това е съда и това е плаката, която е мъничка. Когато е над 70% стеснение на съда, тогава вече има опасност от развитие на запушване или на откъсване на съсирек, който да отиде и да запуши по-малък съд. Атеросклерозата дълго време протича безсимптомно и че тя е добре да се хваща в предклиничния стадий, преди да се е развил инфаркта, инсулта или периферната гангрена. Тогава медицината е с много добри възможности да премахне процеса или да го забави или да го излекува. Ще си поговорим и по-подробно за новостите в изследванията, медикаментите задължителни ли са или не, но е много интересен фактът, че е така популярно разпространено. Изследвания показват, че видимо слаби хора имат много завишен холестерол и пълни доста нисък, което означава, че всъщност това няма зависимост между теглото и холестерол. Не само. В унисон с това, което ме питахте преди малко, дори има вегетарианци, които също имат висок холестерол. От какво зависи? Това всъщност е съединение, което нашия собствен организъм в голяма степен произвежда.
И както е при фамилната хиперхолестеролемия, както при болестта на Мона Лиза, нашия собствен организъм може да произвежда холестерол и да повишава риск. Да, така, но това че говорим за генетично обременение. Да, няма директна връзка. Тоест, наднорменото тегло не е предизвикано от холестерол. Холестерол е просто една от видовете мазнини, които изграждат тъканите в човешкото тяло. И специално LDL, този, който е с ниска плътност, е лошия, така да речем. Той се дели на два вида също. Да, има LDL и VLDL, т.е. с много ниска плътност и с ниска плътност. Това е въпрос на теглото на съответната частица. И двата вида не са полезни със сигурност, 100%. Сега като казвате, че по-слабите хора не са предпазени. Това означава ли, че спортуването, т.е. свалянето на килограми също не предпазва? Спортуването е необходимо. Доказано е многократно, че редовното физическо усилие изразходва холестерол като енергетичен материал. Тоест физическото усилие способства за намаляване на нивата на холестерола без никакво съмнение. Мога ли да попитам това, дали дългото, продължителното спортуване, т.е. дали ще бъде каране на колело дълго време или тичане е по-важно, или дигането на тежести? Да, ние кардиолозите... Различна енергия се изразходва. Да, абсолютно точно така. Ние кардиолозите препоръчваме предимно ергометричен тип усилие, т.е. по-скоро редовно, по-продължително усилие без експлозивност, защото именно такъв тип усилие е най-благоприятно за артериите и съдовата система, освен това и за холестерола. Най-много способства за намаляване на холестерола. Нещо много интересно. Високи тежести е достатъчно да. Повече кардио. Предимно кардио, то затова и така се е кръстено. Тоест този ергометричен тип усилие, при който имаме едно постоянно усилие с натоварване, но по-умерено натоварване на сърдечната и белодробната система е по-полезно за организма. Искам само да коментираме това, което виждаме, защото то е много важна част от... Вижда се едно инвазивно изследване, т.е. диагностика. Колегите в момента правят изследване, при което с миниатюрни катетри, които се вкарват през 1-2-3 мм отвърстие, се стига до артериите на сърцето и на човешкото тяло, не само на сърцето. Така се установяват запушванията. И така, в момента се пръска контраст в коронарната артерия и се вижда, едната от артериите даже беше запушена, там се виждат стеснения. Тоест тази контрастна материя, която е рентгенопозитивна, ни позволява да видим къде са точно стесненията, които са предизвикани от натрупването на холестерол. Нещо интересно искам да ви попитам, само да не забравя. Доктор Еразмус казва, че 70% от увеличената консумация на холестерол дори намалява произведения в черния дроб холестерол и нивата му в кръвта. Как е възможно? Не е вярно. Значи намалява производството от черния дроб, когато имаме внос отвън. Един вид баланса на организма се спазва. Това е така наречената хомеостаза. И нашия организъм с неговите собствени датчици преценява, че има внос на холестерол отвън и затова се намалява производството от страна на черния дроб. Но така или иначе аз казах, че никога нещата не са 0 или 100 или бели или черни. В атеросклерозата участва възпаление, участват един куп други протромбогенни състояния, т.е. повишена съсирваемост. За всичките тези събития влияят един куп други фактори, които са стрес, високо кръвоналягане, генетична предиспозиция и т.н. От каква възраст, да речем, е добре да правим такива изследвания? Защото едва ли на 15 години може да имаме проблем. По-скоро той започва след коя? Дори и това не е точно така. При хора, които имат в фамилията си, в семейството, ранно развитие на атеросклероза и ранно случили се сърдечно-съдови събития, е добре тези изследвания да започнат на време. Дори, както казахте, и на 15 годишна възраст. Все повече се говори за така наречената индивидуализирана медицина и тя в голяма част от случаите се базира на генетични и имунологични изследвания, които в момента вече са възможни. Строго индивидуални за всеки човек. Но за общата популация е добре
мъжете след 40-45 годишна възраст и жените след 50-та година поне веднъж годишно да си направят един пълен преглед, при който се правят базови лабораторни изследвания и в зависимост от това те дали са абсолютно нормални или има някакви малки отклонения, трябва да се направят други изследвания или не. А ако имаме ниско ниво на холестерол, всъщност, тогава какво се случва? Добър въпрос. Поради тази индустрия, която беше спомената в началото на предаването, която натиска все повече и повече лекарства да приемат пациентите, все по-нисък да е холестерола, имаше гласове, които казваха, че прекалено ниския холестерол е рисков за организма, тъй като холестерол, освен това, наистина има и полезни свойства. Той, например, участва в клетъчната мембрана. Той участва в половите хормони. Тоест ние е необходим, така или иначе? Тоест той е в концентрация, която е определена концентрация, той ни е необходим. Но в същото време се доказа, че с изследвания, че има така наречените изолати, племена, които са в бразилската джунгла, например, които не са се докосвали никога до радостите на съвременния живот, т.е. обездвижването, колата, гледането на телевизия и т.н. фастфуд. При тях се оказа, че холестероловите нива са изключително ниски. 2 пъти по-ниски, които от стойностите, това също не е добре, нали така? Не, напротив. Това добре доказа, че дори и ниските нива на холестерола по никакъв начин не са опасни за организма. При тях се установиха нива на холестерола 2 пъти по-ниски от сегашния строг таргет, който ние поставяме в кардиолозите. Много ви благодарим. Аз благодаря. Знам, че сте много зает. Успешен ден ви пожелаваме. Бъдете здрави. 29 септември, Деня на сърцето. Нека всички да помислим за здравето си и да имаме здравословен начин на живота. Благодарим. Хубав финал. Всъщност не толкова... Ние ще продължим още мъничко темата.